Глоби за 82 000 лева наложиха от екоинспекцията на ТЕЦ Марица 3 в Димитровград. Граничните пунктове с Гърция, край Ивайловград и Златоград отново работят. Хасковлийката Катерина Бурова отпразнува един век. На 11 април, добър вечер с новините на ITV. 11 наказателни постановления на обща стойност 99 000 лева са издадени през месец март от екоинспекцията в Хасково. Повечето глоби са за ТЕЦ Марица 3 в Димитровград. 4 наказателни постановления за 82 000 лева наложиха от регионалната инспекция по околната среда и водите на ТЕЦ Марица 3 в Димитровград. Две от санкциите са по Закона за водите и Закона за управление на отпадъците. Другите две са по Закон за опазване на околната среда. Във връзка с неизпълнение на условия на комплексно разрешително, използвали са биомаса и въглища, които не са разписани по този начин в комплексното разрешително. Наложена е санкция от 30 000 лева. И още веднъж ТЕЦ Марица 3 е санкционирана пак за нарушение на комплексно разрешително, условия 9.3.1. Тук вече е за неорганизираните емисии, санкцията е за 40 000 лева. Глобени от РИОСВ през март са още 3 общини, няколко фирми и физически лица. На община Любимец е наложена санкция в размер на 2500 лева за неизпълнение на предписание за почистване на нерегламентирано изхвърлени отпадъци в местността Глините в землището на село Георги Добрево. С 1000 лева е санкционирана община Хасково за изпускане на отпадъчни води от регионалното депо край село Гарваново. С 2500 лева е глобена и община Стамболово за неизпълнение на предписание за неподадено в басейнова дирекция заявление за издаване на разрешително за заустване на отпадъчни води от канализацията на селата Поповец и Зимовина. През изтеклия месец март имаме извършени множество проверки, 162 проверки на 148 обекта. Съставени са 7 акта, от които 5 броя са по закона за биологично разнообразие и 2 броя по закона за опазване на околната среда. Имаме 11 наказателни постановления, издадени на обща стойност 99 000 лева. През периода са почистени 9 нерегламентирани сметища и е изпълнено предписание за извършен ремонт на аварийната задвижка на сурголотвала Гладушки ливади на ТЕЦ в Димитровград. Така е прекратено изтичането на неутаени и непречистени води в река Марица. Граничният пункт Златоград Термес отново заработи след 2-годишно прекъсване заради пандемията. На отварянето му рано тази сутрин присъстваха областният управител на Смолен Емил Хумчев, депутати и представители на гръцките местни власти. Като безспорен успех и екипна работа определи областният управител отварянето на граничния пункт Златоград Термес. Без да поставяме партийни или личностни интереси, това на всички ни беше ясно, че това е важно за така очакването на хората, най-малкото, и развитието на туризма, на района като цяло. Пунктът работи от 6 часа тази сутрин, като за около час са преминали 20 автомобила. Към днешна дата преминаването става чрез зелен сертификат, пълен курс на вакцинация или бърз тест или PCR, разбира се. На границата Хумчев е успял да разговаря с колегата си, областния управител на Ксанти, Константинос Куртидис, относно другия граничен пункт край Родозем и изграждането на пътя от гръцка страна. Той ни увери, че до няколко месеца ще приключи изграждането на свързващия път от Димарио до самата граница и ще имаме възможност, може би още през тази година, ако всичко върви наред и по договорите от тяхна страна, да отвориме пункта за туристически цели. От българска страна самото КПП е готово. Тази седмица предстоят 72-часови проби, а след това ще мине и Държавна приемателна комисия. И граничният пункт между Ивайловград и Кипринос отново заработи. Той също бе затворен заради пандемията след искане от гръцка страна. Припомняме, това предизвика недоволството на Ивайловградчани, а преди време в интернет стартира и подписка.
Заради пандемията от COVID-19 пунктът между Ивайловград и Кипринос затвори през 2020 година. Това оказа значително влияние на безработицата в региона на българския град. В началото на тази година бе стартирана и онлайн подписка с искането границата да бъде отворена. Хората там нямат работа и това беше единствената възможност, на която те да си бъдат някакви доходи през летния сезон, който започва от април. Продължаваше края на ноември. Така, от 6 часа днес бе възстановено преминаването на автомобили през граничния пункт. Хората от Ивайловград, които нямат сертификат за вакцинация или преболедуване обаче, трудно ще могат да спазват изискването за отрицателен тест за COVID-19 преди пътуване. Гръцката идва, значи гръцката започна да идва, но това е прещата от българска страна, че ако искаш сега да отидеш и нямаш вакцина и не можеш да отидеш, защото някъде си направиш бърз тест. Като най-близката болница е в Свиленград и в Крумовград. Очакванията са след великденските празници от гръцка страна да бъдат премахнати всички изисквания на границата. Дали това ще стане факт обаче, зависи от заболеваемостта от COVID-19 в южната ни съседка. Някой да тества управляващите и опозицията за наркотици. Това поиска от театралната сцена в Хасково Бойко Борисов. Лидерът на ГЕРБ посети областния град през почивните дни. Опозиционната на правителството коалиция ГЕРБ-СДС организира партийно събрание в Хасково. Трепет и вълнение обзеха всички, събрали се пред сградата на театъра. Постепенно започнаха да пристигат известни и не чак толкова известни представители на опозицията в парламента. Всички те очакваха идването на лидера на ГЕРБ Бойко Борисов. С овации като на истинско представление Борисов бе посрещнат от бивши министри, настоящи депутати, общински съветници, служители в администрации и може би неколцина неангажирани с партията граждани. И докато част от качените на театралната сцена говореха за проблеми в държавата, Борисов просто насочи погледите към министъра на културата Атанас Атанасов и една негова самореклама. Скъпи приятели, скоро щастлив петък. Щастлив уикенд и ще се видим. Да ви пожелая щастлив ден! Да ви пожелая щастлив уикенд! И да си пожелая да влезе някой в парламент и в Министерски съвет да прави тест за наркотици на управляващите и опозицията. Много правилно казано и на опозицията. Близо половин час продължи рецитала на Борисов. Една година ГЕРБ не управлява един кадърния в управлението. И се ние сме им виновни. А баща им, Румен Радев, не е виновен. Нали ето тези всичките в хор обясняваха как в служебното правителство има двама много добри. Ние питаме, бе, с кое бе? Нито план за възстановяване, нито така. Киро Ясен. Добре, приехме го. Глас народен, глас Божи. Какво се получи? В коя сфера са по-добри? Само в една. Деляне, в кражбата, ама крадат от всичко и се държат точно като мутри. На сцената в театъра речи държаха и редица бивши министри и депутати, които коментираха проблемите в държавата, сред които допълнителните възнаграждения на медиците заради пандемията. Извикахме господин Ананиев и тогава решихме да дадем на всеки лекар, сестра и санитар по 600, 360 и 120 лева. Сега от 1 април тези пари ги взеха. Разкажете на всички лекари и сестри, които познавате, че от 1 април тези 600, 360 и 120 лева ги взеха на българските медици. Вчера въпросният временно изпълняващ длъжността премиер си позволи да изложи на риск и опасност живота на български граждани, офицери,
като ни в клин, ни в ръкав, в публично заседание, излъчвано пряко по БНТ, обяви военна операция на служба разузнаване, която се провежда на територията на Мариупол и нейната цел е да спаси българските моряци. Както изчезналите пари, както инфлацията, която ни бърка в джоба, както приватизацията на енергийните дружества, така и батериите са една голяма далавера, една корупционна схема. Това правителство стана, борците срещу корупцията станаха еманация на корупцията в България. Освен, че е хубав български град, в днешно време това е най-голямата ковачница на политически кадри. Това е магнаурската школа. Искам да ви питам, след като дойде промяната, кое стана по-добре? Кое? Цените по-ниски ли са? Хората по-богати ли са? Строи ли се нещо в България? Строи ли се нещо? Детска градина? Ако някоя община не построи нещо, ако местната власт не направи нещо, не се строи нищо. Победа, съд и оставка. Тези три думи кънтяха непрекъснато в театъра в Хасково. Последната от тях се чува редовно през изминалите няколко години, включително и по време на управлението на ГЕРБ. 417 души е капацитетът за настаняване на бежанци от Украйна в област Кърджали. До момента близо 100 човека са потърсили убежище в района. Повечето от тях са жени и деца. 91 са лицата от Украйна потърсили убежище в област Кърджали. Всичките тези 91 лица са поискали статут, като всъщност само трима, и това са първите трима, които идват на наша територия на 9 март, са поискали хуманитарен статут, останалите са с временна закрила. Трима са записаните ученици. Има и едно дете в детската градина. Голяма част от учениците всъщност разбрахме, че се обучават онлайн към украински училища. Дори учителите са на територията на България, някои от тях в Кърджали. Украинците, които имат нужда от медицинска помощ, могат да разчитат на прегледи при лекар безплатно. Имаме уверения от лекарите в ДКЦ 1, че извършват доброволни прегледи. Ако някой от тези хора има необходимост, всъщност и до болнична помощ в област Кърджали може да получи. Междувременно от областната дирекция за безопасност на храните са стартирали проверки относно изхранването в местата, където са настанени бежанците. Агенцията по безопасност на храните започват проверки, планирани, непланирани, инцидентни по места за настаняване. Седмичното меню, какво трябва да съдържа, какви там млечни продукти, месо, храни богати на белтъчини, яйца и така нататък. Всичко това се проверява като седмично меню. Към момента няма данни за нарушения. Войната в Украйна е един от факторите за високата цена на дървесината в момента. Наблюдава се и презапасяване. От регионалната дирекция по горите в Смолен прогнозираха, че цената ще расте, докато пазарът се стабилизира. В Южното централно държавно предприятие в Смолян цената на дървесината в зависимост от големината й варира между 55 и 140 лева за кубик. Това се отнася за иголистните видове. При широколистните цените са между 90 и 120 лева. Един от факторите за увеличението е войната в Украйна. Те също спряха износа. И тези заводи, мощности, които са изградени, те трябва да вземат от някъде. Трябват суровини. И на момента ние използваме, защото много се усеща, когато в Украйна всичко е наред и пуснат Карпатите, тогава тук при нас цената пада. Недостигът на материала също води до растежа на цените. Има просто един страх в хората в този момент, че наистина тя ще расте много и се опитват да се презапасят. Имат договори и това още налива масло в огъня. Специалистите сравняват движението на цените с вълнообразна крива. Дигат се цените, в следващия момент цените пък толкова падат, че самите стопанства не могат да изкарат средства за издръжка. И сега сме в пик на цената. Да, може би още ще се повиши, но тя не може да се повишава безкрайно. С 30% е намален добивът на дървесина във вековните гори в Смолянско, а това реално носи загуби на държавното предприятие.
100-годишен юбилей отбеляза днес хасковлийката Катерина Бурова. За празника рожденичката получи поздравления и подаръци от Тракийското дружество в Хасково и община Маджарово, откъдето е родом. Секретарът на общината Татяна Стоянова прочете стих в нейна чест. Ято птици в небето се стрелват пак в танците луди, а на тортата празнична греят годините стал. Така със стихотворение от поета и композитор Стефан Милев, написано специално за повода, започна отбелязването на 100-годишния юбилей на баба Катерина Бурова. Тя е родена в село Малки Воден и през целия си тежък живот, както сама го определя, е работила като готвачка. Обаче аз много мъки съм прекарала и затова нека мислях да си ида. Обаче децата ми, дъщерята и зете, като се върна, учитах при тях, прибраха ма. Родих се отново, смятам, че години ми дадаха те да живея повече. Юбилярката получи поздравителен адрес, коларено одяло и кошница с цветя от Тракийско дружество Георги Сапунаров и Народно читалище Тракия 2008 в Хасково. Торта, плакет и още един поздравителен адрес бяха връчени пък от Татяна Стоянова, секретар на община Маджарово. Според баба Катерина, най-важното в живота е да си честен. Само това от мен съм благодарна, че толкова години аз живеех, работех на такъво място, не си позволих нещо да взема и да ме уволнят и да се острамя и да такова. Така ма си до края тачаха. Баба Катерина е третото от 6 деца. Нейният род е от тракийски беженци, избягали от село Тьойлебен в Мала Азия. Тя дава кураж на цялото семейство със своя силен дух и борбеност. Жив човек със силен дух, най-вече със силен дух. Ние вземаме пример, цялото семейство вземаме пример от майка. И най-вече, когато се събереме цялото семейство, ние сме 11 човека, с децата, с внуците, с дете и снахата. И майка, като се събереме на тая голяма маса, душата е пълна както на нас, така и на нея от радост. Това мога да кажа. Да ми е жива и здрава още много години. Интересен факт е, че зет на баба Катерина е олимпийският медалист от Монреал 1976 година Димо Костов. Те живеят задружно от много време, а той обеща в нейна чест празникът да продължи до късно вечерта. Един от най-известните съвремени автори на детска литература Никола Райков посети Хасковското училище Шандор Петьофи. Пред ученици той представи авторските си приказки и настолни игри. Инициативата бе по повод Маратона на четенето, който се провежда през април. Най-известното произведение на Никола Райков, голямото приключение на малкото тълъсъмче, грабва сърцата на всички деца. Глави от книгата влизат в учебниците по български език за 3 и 4 клас. Сюжетите на приказките игри зависят изцяло от избора на четящия, а възможните финали на историята са десетки. Моите приказки игри, настолни игри, изобщо с какво те са по-различни от всички останали книги и проекти, които излизат в България, защото те са доста атрактивни за децата. Те са един опит да се прехвърли тази игрова, този толкова популярен и обичан за децата игрови елемент в книжна форма и по този начин да се привлече вниманието на съвременните деца. Ученици от 2, 3 и 4 клас се запознаха с известния писател в библиотеката на училище Шандор Петьофи. Той гостува по покана на самото учебно заведение. Децата посрещнаха Никола Райков с огромен интерес, а голяма част от тях бяха запознати с приказките му. Според писателя, българските деца четат. Самите тиражи на книгите ми показват, че има доста четящи деца в България. Аз съм бил и на много международни изложения, когато сме говорили за издателства от други държави. Виждам, че всъщност са напълно съизмерими с европейските държави, тиражите, които те пускат в тяхните страни, тези, които в българските издателства пускат за детска литература в България. Никола Райков е носител на множество награди. В творчеството си той отвежда децата в чудните светове на тълъсъмчета, добросъци и други фантастични герои. Електронните издания на творбите му се превеждат в цял свят, а правата върху цялото му творчество са откупени в Китай. Създател е и на настолни игри. Кметът на община Димитровград Иво Димов и секретарят Венета Колева ще подкрепят националния маратон на четенето. На 13 и 14 април в градската библиотека Пеньо Пенев те ще се срещнат с деца от детските градини, за да им прочетат любимите си приказки.
Димитровградската библиотека Пеньо Пенев се включва с богата програма в тази годишното издание на инициативата на Българската библиотечно-информационна асоциация «Национален маратон на четенето». Тя се провежда в период от 2 април, когато е Международния ден на детската книга, до 23 април, Международния ден на книгата и авторското право. Кметът на Димитровград Иво Димов и секретарят Венета Колева ще подкрепят инициативата, като на 13-14 април в детски отдел на библиотеката те ще се срещнат с децата от четвъртите групи на детските градини Пролет и Радост, за да им почетат. Организаторите са приготвили интересни книги с български приказки и приказки на народите. Националната инициатива «Маратон на четенето» се провежда за 17-та поредна година и има за цел както насърчаване на четенето, така и повишаване видимостта на библиотеките и утвърждаването на ролята им в този процес. Баскетболният Хасково е на крачка от полуфиналите в първенството на регион Юг. В първи мач от четвъртфиналната серия тимът победи Кралете на долината. Хасково записа категорична победа над гостите от Казанлък. Още от самото начало на срещата, воденият от Ян Кожелев тим наложи натиск, който продължи през целия матч. На почивката домакините вече си бяха осигурили комфортна предина от 13 точки. След паузата Хасково продължи да увеличава разликата. В края на матча таблото показваше 111 на 49. Най-резултатен за успеха бе Кристиян Желев, който реализира 33 точки. 16 пункта за успеха добави и Вайло Тонев. Вторият двубой от четвърфиналите с Кралете на долината е на 30 април. Реваншът е отново в зала Дружба. Сега на Хасково с нова грешна стъпка в първенството. Червено-белите завършиха наравно с Розова долина. От грешката не се възползва Левски Крумовград. Лидерите в класирането записаха реми през уикенда с дубъла на Локомотив Пловдив. Равенство имаше и на стадиона в Димитровград. Матчът на стадион Миньор няма да се запомни с кой знае какви футболни качества. Тимовете на Димитровград и Атлетик Куклен не предложиха кой знае колко впечатляващи моменти. Все пак отборът на домакините бе по-добрият на терена. Синьо-жълтите дори стигнаха до гол преди почивката, но попадането бе отменено заради нарушение в нападение. След паузата попадения не бяха отбелязани и матчът завърши при нулево равенство. След този двубой Димитровград е 10-ти с 30 точки. Равенство през уикенда записа и Саяна Хасково. Очаквано матчът в Казанлък срещу Розова долина бе труден за червено-белите. Домакините откриха резултата през първото полувреме чрез Венци Иванов. След паузата Димитър Димитров изравни, оформяйки крайното 1-1. От грешката на Хасково не се възползва Левски Крумовград. Временният водач в класирането също записа равенство. Крумовградчани не успяха да поврят последния в таблицата Локо Пловдив. Срещата играна в Твърдица завърши при резултат 1-1. В следващия кръг от първенството на Югоизток Хасково приема Левски Карлово. Матчът е на 17 април. Ден по-рано Крумовград е домакин на Димитровград. Борците от региона записаха успехи на държавното първенство за кадети. До отличията стигнаха представители на школите в Димитровград, Хасково и село Караманци. Държавният личен отборен шампионат по борба за кадети се проведе в Сливен. В рамките на надпреварата класиците на Хасковски клуб Ангел Войвода спечелиха една титла. Шампион в категория до 48 кг стана Митко Стоянов. На финала той се наложи над Христо Райнов от Златица. С успехите си през сезона Стоянов си осигури място в националния отбор за предстоящите европейско и световно първенства за кадети, съответно в Румъния и в Италия. Колкото до шампионата в Сливен, Митко Маринов от другия местен клуб Хасково спечели бронзов медал в тежка категория. Преди класиците на тепиха излязоха борците в свободния стил. Денис Нейм спечели титула за Димитровград. Той завоива златото в категория до 60 кг. Владимир Мандалов пък спечели златния медал в категория до 48 кг. Третата титла за Димитровград спечели Исмейл Айвас. Той стана шампион в категория до 110 кг. Александър Толуба е трети при 80 кг-овите. В отборното класиране в свободния стил Димитровград е на трето място. За Буря Караманци отличата спечелиха Мурат Иляс и Беркай Тефик. Иляс е втори при 55-та, Тефик е трети при 60 кг-овите. Състезателките на спортен клуб Родопи спечелиха титла на държавното първенство по тенис на маса. Възпитаничките на школата завоюваха златните медали във възрастова група до 13 години.
Момичетата на спортен клуб Родопи Момчилград триумфираха на държавното първенство по тенис на маса. Възпитаничките на местната школа спечелиха титлата при 13-годишните. На финала те се наложиха с 3-1 над домакините от Комфорт Варна. Еми, за нас беше много труден финал, но мисля, че момичетата се справиха много добре. Показаха това, което тренираха и това ни радва най-много. Играхме срещу Комфорт Варна. Ние се бяхме потрудили доста за това място. Щастливи сме за успеха ни. Трудни ли бяха противниците? Еми, разбира се, да, и те се трудиха. Но аз мисля, че и ние бяхме добри. Успехите не са случайни. Защото това е най-доминиращия спорт в Момчилград и в района. Няма човек, който да не е влизал в тая зала и да не е играл от Момчилград. За по-големи постижения обаче са нужни повече време и усилия. Това мисля, че не е достатъчно за по-високи успехи. Ние, републикански шампиони, станахме, но целта ни не е в това. Трябва да са в националния отбор, за напред да могат да играят в Европа. Освен златото при момичетата, състезателите на Родопи записаха още успехи на изминалия шампионат. Отборът на момчетата се класира на второ място. Тенисистите на Момчилград спечелиха и два бронзови медала, по един на двойки и в индивидуалната надпревара. През следващата седмица Момчилград ще е домакин на финалния кръг за индивидуалните срещи на републиканското първенство. Така се разделяме. Вие останете с програмата на ITV и следва прогнозата за времето. От екипа ни хубава вечер, дами и господа!